да ви приветствам и да ви благодаря най-сърдечно от името на целия организационен екип за сборника Нишката, която ни свързва, че между големите декемврийски празници сте дошли днес тук, за да споделим един друг празник на Словото. Третото поредно издание на нашия сборник с подбрано творчество Нишката, която ни свързва. Аз по пътя си насам бях решил днес да съм напълно искрен с вас и да ви призная, че макар че всяка година излизам, за да ви поздравя, да ви благодаря, че сте отново тук, винаги изпитвам едно вълнение, едно притеснение дали ще имаме публика, дали залата ни ще бъде отново пълна или с нещо сме разочаровали своите почитатели. Може би не сме направили достатъчно, за да дойдете отново сред нас. Може би не сме успели да ви спечелим за пореден път, да спечелим вашата подкрепа. Но когато видя всички тези прекрасни лица в публиката, тези красиви хора и тези усмивки, всичкото притеснение се изпарява и отива на заден план, защото имам важно послание, което трябва да отправя, което просто по всички критерии е по-силно от каквото и друго да изпитвам в момента. От името на всички ви благодаря, защото без вашата подкрепа нищо от това, което правим, всъщност нямаше да е възможно. Вашият патронаж и духовен, и финансов прави възможно това да издадем за трети пореден път тази книга, защото тя не се финансира с никакви други средства, освен вашата подкрепа. С оглед на това ви молим, помислете, може би в залата не може да присъства някой, който би се зарадвал да получи късче от нашето творчество. Може би някой от вас все още не е успял да мине през щанда и да закупи своята книжка, но ще се радваме, ако можем за пореден път да получим вашата подкрепа и ако можем да ви докажем, че тази година сме по-добри от миналата, творчеството е по-добро от миналата, имаме повече автори от миналата година и сме приготвили две невероятни изненади за този спектакъл, които никой от вас не очакваме. Първата ще бъде след 5 минути, когато ще поканя Кари Цветкова, която тази година се зае с организацията на сборника, която виждате ето там. Кари ви е приготвила така една коледна новогодишна подаръчна изненада, която е много интересна, измислихме в движение. И накрая ще има още нещо, което сме ви приготвили, изненада за вас, от нас, от целия екип. Но в тези 5 минути преди Кари да излезе, отново ви давам възможност да минете още веднъж през нашия щанд. Ако не сте успели да се закупите книжка или сте помислили, че може би някой ще се зарадва от такава, не сте му взели все още да го направите, след което Кари ще ви приветства с първата изненада. Благодаря ви, че сте тук. Здравейте и от мен. Както Дани ме представи, аз съм Карина Цветкова и тази година съм организатор на сборника Нишката, която ни свързва. Първата изненада, която сме ви подготвили, е коледна викторина, за да раздвижите малко мозъците си и след това ще ви оставим да се насладите на основната част от нашето събитие. Ще ви задам няколко въпроса и трябва да сте бързи. Това е съществено важно. Първият въпрос е свързан с наша българска поетеса и се предполага, че всички 12-класници я познават, запознати с нейното творчество или поне би трябвало. Макар че е живяла само 17 години, тя пише емблематични текстове, които получават признание от всички. С нея е свързан и един от най-важните конкурси в страната. Нейното име е... Добре, точно така. Продължаваме с следващия въпрос. Роден е в село Ясна Поляна и макар че е един от най-влиятелните автори на своето време, никога не получава Нобелова награда за литература, за която е номиниран 4 пъти. Творчеството му въздейства върху велики личности като Махатма Ганди и Мартин Лутер Кинг младши. В родината си често е наричан баща на първата демократична образователна система. Неговото име е... Точно така.
въпрос е така характерен за нашия клуб. Свързан е с литературен жанр, създаден в Италия през 13 век. В класическата си форма има 14 стиха. Как се казва? Точно така! Всеки човек, израснал на морето, може да се съгласи с известния цитат, че всичко, което е далеч от морето, е провинция. Кой е казал тези думи? Точно така. И последният ни въпрос е много сериозен. Както всички останали. Ние сме сериозни хора. Кой член на семейството на литературен клуб Касталия е автор на произведението, преведено на румънски език, което започва с следните 4 стиха? Стоя, безмълвно наблюдавам на пода слънчево петно и сякаш е около тада, погледнало света с добро. Точно така. Браво! Поздравления на всички, които имаха верни отговори. И разбира се, нашата госпожа Маркова, без която и нашия клуб нямаше да бъде последователно, нямаше да сме се събрали тук. Благодаря. Сега ви оставям да се насладите на нашето представление. Уважаеми зрители, моля ви да изключите телефоните си. Приятно гледане! Имах нагласата да си говорим за светлината, за пробуждането, за простора и съхранението на вътрешния мир като състояние на душата. Но дъждът така бърбанеше по стъклото на колата ми тази сутрин, че реших да се занимаем с по-чувствена тема. Тази за жената. Ще те разочаровам. Самата аз съм жена, но отдавна съм изгубила аромата на дълбоко чувствителната и сензитивна нежност по женското начало. Не се възпирам. Понякога блуждая, вместо да взема стратегическо, практическо и деликатно решение на битов проблем. Мия чини по примера на Агата Кристи. Жал ми е дори, че паралелно с това не си водя записки. Не харесвам мартиниката. Изобщо. Обичам мръзлятата страст на арома в задимено помещение. Токчетата ми са стари триумфи, а блясъкът в очите си е натур. Очите ми плачат за мицелар още преди косите им са да са били потопени в черната гъста течност. Имам дни с 1000 настроения, но си ги обяснявам до едно. Не се цупя на липсите. Подреждам си прилежно качествата, без да свалям се с добройци. Обичам се и обичам едновременно. Че и се потупвам по рамото великодушно, колко земно, разумно и неклиширано штракам лентата на секундите си. Накратко, не съм част от общата картинка. Моята нагласа за жената, с която преливам в живота си, не е купествовъчна. И прозаична не е. Особена работа. Последната мисъл ми напомни една незабравима мисъл. Жените нямат недостатъци. Те имат особености. Чапли. Един велик гений с дръзка, дори свръх деликатна любовна принадлежност. Благодаря ти за този скромен, зашеметяващ твой портрет. Штрихираше цялата стая охаяна кафена чашка с кървав принт от хубаво червило. Сякаш думите се лееха, а отказваше да го признаеш. Винаги съм се чудел колко ли тежи женската неуморност. Безграничната припряност и взискателната целенасоченост не вилнеят ли в душата на жената с такава ярост, че да предизвикват превиването на младото стъбло до болезнено отбиване на всяка следваща глътка? Гледаш ефекта на атмосферните влияния и си мислиш за жената. Влюбваш се в образа на достойната и несломима сила и сравняваш с всички останали представителки.
Харесвам нашите слореда именно защото не обобщаваме в едно главните герои на темите си. Но не всяка жена иска да живее тук и сега, Мономи. Почти всяка би могла, но не всяка е готова да приеме промените около и в себе си. Туше. Жената не се уморява случайно. Като Лайза Минели. Тя споделя, че Мерилин Монро я е научила да ходи бързо, да бъде винаги в движение, винаги да преследва някаква цел. Дали силната жена има свободата да избира сама битките си, да преценява сама кога да забави и хрушката на косите си над бръмчащото кабелю? Обратното би било бич за една добра кардиотренировка. Мислила съм си толкова много пъти какво би било да се роди в по-различна епоха. Мъжка епоха. С много твърда ръка над въртящите се без спир колелета, някак самодоволна да се родиш именно в тъмно, стягащо напълно време, в което перуките по мъжките глави да напомнят на женска силна мощ, но толкова забравена, че чак не изживяна още. А нима не си? Това, че сред нас вилнеят роботи, електрически коли и инфлуенсъри, надали смущава чувството за самодостатъчност, агресивна готовност за действие и сила. Прекомерно ласкателство. Далеч не изречено. Не виждам по-трудни времена за жената от тези сега. Няма по-тежка работа от това да се опитваш да изгледаш красиво от 8 сутринта, че чак след полунощ. Бриджит Бардо да си на днешното време. Хей, виж. Дъждът като че ли... Спря. Защо ли си почива дядо всеки ден? От задачите домашни пак освободен. Приказка една, но с хитрост в нея. Мъдрост, как да се излъже змея. Помолила баба наш дядо да пусне перал. Разказала му що да прави като приказка у майна. Бабо, крайното отделение с прах напълни. Да не стане наводнение, капака затвори. Пусни на ниски градуси и бутона старт натисни. Простри преди високо слънцето да е изгряло, че после ще е много избеляло. Че са сухи, ти се увери и докато гледаш мача, прилежно ги сгани. Ще свърша всичко! Не се бой! С приятелките колко ти искаш той? весело отишла баба на кафе, че от прането ще се отърве. Заел се с трудната задача, затворил на машината вратата. Очесал се и осъзнал. Обясненията бил проспал. Видял праха, оставен отстрани. Сложил малко. Колко пък да прекали? Забравил градусите той да нагласи. Не знае, че прането бързичко ще се смали. О, има време докато се прибере жената. Сега по-важна е играта. И мина се час, дядо вече гледа края на мача, а баба чука на вратата. Гол! Гол! И още не събула се жената. Бързо вижда под дрехите щетата. Те смалили се стократно. Все едно са на дечица, а не на старец и старица. Баба хубаво му се накара и освободи го от домашни задължения.
Да не извършва вече престъпления. А пред другарите си казва дядо, че било е шега. Шегато, шега. Да не се засрамва. Колко конско яле от жена. Пурум-3 беше изключително необичайна планета в очите на другите обитатели на галактиката. Еднооките жители на този малък свят бяха лишени от частта на мозъка, която отговаря за лъжата и измамата, но също и за въображението и творчеството. Всички там доброволно и съвестно спазваха законите и следваха правилата. Нямаше нито престъпници, нито полицаи. Също обаче нямаше и художествена литература. Децата четяха есета и енциклопедии преди да заспят. Нямаше метафори, олицетворения и хиперболи, просто сухи сравнения. Нещата на тази планета бяха такива, каквито бяха предназначени да бъдат. И нищо повече. Всичко беше точно и имаше само една цел. Една и единствена. Туве от Пурум-3 обичаше да гледа нагоре, към небето. Далечните звезди и галактики всеки път успяваха да я пленят в техния светлинен безграничен затвор. Нейният народ не можеше да твори и да се измисля, но тя имаше чувството, че може да сътвори най-интригуващия роман и най-умайната песен. Но всеки път, когато смъкнеше око от безкрайния небосвод, тя губеше своята сила. Една съдбоносна вечер, тя се почувства така, сякаш нещо я погледна обратно. Сякаш нейният поглед срещна друг. Тя се взираше в лилавото всичко и се усмихваше. Имаше усещането, че се е срещнала с стар приятел. Идеите и размислите отново превзеха съзнанието й, но този път не си тръгнаха, когато отмести поглед. Тя знаеше, че лилавото бди над нея. Светогледът на много от читателите на Туве се промени. Те не можеха да си обяснят съществуването на нейните текстове и много от тях губеха своя праволинейен разум в търсене на отговора. Какво е това въображение и творчество? Други се ядосваха и се бунтуваха, искаха вещицата да бъде наказана. Туве беше сляпа за хаоса около себе си. Тя виждаше само звездите. Отказваше се да погледне надолу към съществата на Пурум-3, докато голяма група от тях нахуха в дома й. Заобиколиха я и зададоха въпроса. Какво е въображение? Изкуство, творчество! Какво имаш ти, каквото нямаме ние? Умът на Туве се луташе. Можеше да им каже всичко и те щяха да й повярват. Опитваше се да измисли отговор, но мисълта й се губеше. Тя се бореше да я задържи, но електрическите импулси се изплъзваха от невронните й пръсти. Момичето почувства как лилавото отмества своя поглед и със сълза в окото каза: Лъжа. Застилащ лъстото си туловище с миризми, слепкава пот и привличаш винарките.
имаш едва забележимо, като напечен от слънцето кружек. Плътна, тежка си, пропита с вселенски течности, с прах, с вътрешности и с външности. Храчат върху и тъпчат отгоре, без да знаят, че цяла тръпнеш. И не искат да знаят. От плътта ти части разместват, но бодежът винаги е метър нагоре. Вечер достига пределната точка. Сутрин започва с леко пощипване. Свежо жулена розова кожа. Езикът ти съхне и така дращи. Дереш се, опитваш да кашляш, но сухо. Толкова сухо и празно е. Само мълчание за тебе остава. И тихо ще бъде. Толкова тихо, че червеите даже не ще се усетят. Но Рагнарёк, щом реши да пристъпи, Балдушвач бавно ще те отвие. А после, някога, в новия свят, можем да бъдем просто винарки. Просто винарки. Просто винарки. Предвиждам го. Овчек. От сини грешки. Ще глътне и душата ми и мен. Грешах. Но не е достатъчно човешки да мога да живея още ден. Предчувствам, че ще има неразбрали. Ще кажат, твърде рано и беше. Но ти знаеш то и що те не са видяли. Не бях добра през своите дни и нощи. Усмихвах се, но никого не сгрявах. Мълчах, когато трябва да мълча, но някак си винаги успявах с добро да действам, а пък да греша. Зато и сълзи ти няма да проливаш. Аз знам, но теб ще питат. Как така? Не дей от глупав дълг да ме прикриваш. Кажи им, нека слепи да не са. Тогава към ковчега ще въздъхнат. Прозрачен станал от това прозрение. И бузите им бързо ще изсъхнат. Без сълзи ще е моето погребение. Тате,
Не знам дали се гордееш с мен, но спрях да вярвам в любовта. Може би чета много философии и конспирации, но няма да срещна специален човек. Няма такъв. Ние сме просто същества, които трябва да се размножават, да поддържат животите си, да оставят поколение, за да съществуваме ние, хората. Не знам защо се боря, тате. Не знам защо мърдам. Защо уча и се храня. Защо ставам сутрин. Напоследък често не ставам. Тръгвам на път по света необятен, търся красиви моменти, приятни. В този сценарий съвсем вероятен срещам се с хора за мен непознати. Евтин живот те живеят. Горките бутат и влачат се в прах по земята. Без дух и без лик, скачени самите са от матрицата в конгломерата. Тези частици от тази матрица нищо не виждат и нищо не знаят. Само че грабят с голяма лъжица. Сякаш сами ще останат. И даже осъден в този свят на забрава, те па ще търся, че малко остава. Облачна съм днес и ще валя. Капки по косите ми се стичат. Нека чуят всички в града по-дебели дрехи да обличат. Вятърна съм също, ще руша. Няма вече място за отричане. Купи си билет за самота. Днес не съм приятна за обичане. Лято е, но аз съм друг сезон. Мога всичко топло да прогоня, кисела за днес като лимон, даже и сама не си говоря. Облачна съм. Май ще заваля.
Няма вече място за отричане. Давай, прегърни ме под дъжда, макар и да съм неприятна за обичане. Добър вечер, дядо. Пиша ти това писмо в късните часове след полунощ. В часовете, в които само уличната лампа пръска светлина и сенките рисуват по стените на стаята ми. Там, в една от тези сянки, видях теб. Седнах в леглото си и се втренчих в стената. Не, помислих си. Много съм изморена и ми се привиждат разни неща. Легнах и заспах, но някак на щрек. Чудех се дали ще влезеш в стаята ми или поне ми се искаше. Знаеш ли, дядо, вечер, когато срещна очите ти в сенките на стената, си говоря с теб на ум. Разказвам ти как е минал денят ми, какво ме очаква на другия и някак се чувствам по-лека. Знам, че и майка ми си говори с теб. Никога не казва и дума, но знам, че го прави. Там, клекнала до гроба ти, сигурно те моля да ни пазиш и да ни помагаш. Мислех, че след загубата ти мама ще гори като факла, когато минава покрай църква, че ще иска да крещи по всички светци. Но не. Пали свещи казва, че пламъкът е душата ти и тя винаги ще грее около нас. Дядо, ти си казал, че всеки вярва в Бог, макар и да не го нарича с това име. Разказал си как някаква сила ти е помагала и те е спасявала няколко пъти от беди и че вярваш в тази сила. И аз вярвам, дядо. Вярвам, че душата ти е силата, която бди над нас. Понякога ни изпращаше изпитания, но нали Бог е казал, че всяко изпитание се дава, за да ни направи по-устойчиви и по-смирени в живота. Мисълта, че живееш сред нас, е източника на утеха и сила за мен и за мама. Да се справяме с трудностите. Благодаря ти, дядо, че ни напомняш, че не сме сами. Благодаря ти, че си нашия ангел-пазител. Скоро разпитвах за детството на мама. Толкова неща ми разказа. Дядо, ти си бил голям майстор. Направил си и шейна и си я возил всеки ден през зимата и за колелото ми разказа. Как си го реставрирал и си го боядисал в оранжево. Било е много забавно да ходите на плаж двамата с колелетата. Най-съм впечатлена от дървената китара, с която изнасяла концерти на село. Сигурно е падала голяма веселба. Според мен децата от квартала най-много са се радвали, когато сте варили компоти пред къщите си. Как няма? Картофи на жар. Обожавам ги! Жалко, че няма да ми опечеш и на мен картоф. Жалко, че няма да чуя как свириш на акордеон. Вярвам, че свириш на акордеон там. В новия ти свят. Сигурно и смешки пускаш, за да не ви е скучно. И аз исках да чуя смешките ти. Да се возя на шейната и да ходим на плаж. Нямате тяло, но си с нас. Знам, че няма да влезеш през врата, но те чакам в съня ми. Там ще мога да те видя и да те чуя. Ела, дядо! Липсваш ми. Скоро пак ще ти пиша. С любов в сърцето, твоята внучка. Среднощната светкавица прекърши стъблото ти. Няколко ярко-червени искрици проблеснаха на фона на вече изгорелите ти листа.
окончанията на клоновете ти, по гаделичка ти, а после ги завъртява в верижната си скелет. Заболя ли те от това? Ти, разбира се, не разбра въпроса ми, също и не отговорих. Но въпреки това, все още чувах как колата ти пукаше, сякаш искаше да кажеш нещо важно с последно дихание. Но после се сетих, че може би това са просто импулси. Резултат от силния удар. Ти преди не говореше много. Но те усещах в шепота на листата ти, които вятърът нежно колюшваше. И преди беше също така безмълвно, но сякаш птиците пееха вместо теб, когато ги приотяваше по колоната и когато им биеше разкошни гнезда. Чудех се, възможно ли е спомените ти да са избледнели? А дали изобщо можеше да помниш? Ето, аз помня. Ти ми пазеше сянка в горещите летни дни. Ти ме научи да се крия по-умело, когато играех на криеница с приятелите ми. И ми доказа, че се изисква огромна смелост да се качиш на дърво. И най-вече ми беше любимото място в парка. Двамата с теб пораснахме заедно. Нима не помниш? Но това въобще няма значение вече. Сега се взирам в безжизнеността, далеч от своя корен, твоето начало и няма връщане назад. Но силуетът ти сякаш все още си е там, на мястото. Той ще е напомнян за теб винаги, когато хората се питат как може това да се случи на 100 годишно дърво. Змията простира дългото си тяло на двата камъка, покрити с мъх. Повече никой няма да помисли дори да ги доближи. Тя го знае и мисълта, че има нещо само за себе си и носи спокойствие. Единствената емоция, която може да изпитва. Защото периодично сменя кожата си, а всяка кожа й дава право на точно една емоция. Следваща кожа няма да има. Но тя е спокойна.
Живея в крайчица на окото ти, но не и в сълзите. Аз съм и автобусът, и вечният му пътник. Возя се и събирам лица, запазвам истории. Не ме виждате, и пак съм там. Върнаха се от дома и започнаха да месят хляба. Смесиха брашно, вода, квас, сол и малко олио. И се получи гладко еластично тесто. Онези 100 евро, които ми изпрати преди 8 години, още не съм ги похарчила. Пазя си ги и съм решила с тях да си купя златна прибор. И нека бъда черна и невзрачна във вашите невиждащи очи. И нека бъда глупава, прозрачна, но вие сте си стинали души. Розята увиват земни тела едно в друго. Оплитат зелени ръце по гръбнака на небето и водят всеки осмелил се да пристъпи по тези земи към края на света. Хайде, пожелай си нещо, но не го казвай на глас. Нареждам снимките в албуми и думите в безбройни изречения, които казват толкова много, та понякога и аз се губя из тях. Опитвам се да следвам хронологията, но ми се ще да скрия някои снимки измежду редовете на неримувани стихове. Онези, които почти никой не признава за истинска поезия. Знам как да броя и да смятам срички, но белият стих, за който уж формула няма, е много по-вълнуващ. Не знам кое ми се отдава повече. Да крия спомени в стихове или стихове в спомени. Но знам, че понякога идеалната рима не ме удовлетворява толкова, колкото естествената нишка от думи. Аз съм толкова зашеметен, че забравих репликата. Значи, не знам какво да кажа. Пред себе си виждате 14 актьори от различни състави. След малко ще дам думата на Калоян да ги представи, който е режисьора на нашия спектакъл. Всяка година главен режисьор, тъй като има и други помощни лица в тази дейност също, но те не представят само богатството на актьорския състав, който разиграва тези произведения, но всъщност на нашия сборник като цяло, тъй като тази година имаме 16 автори. Представете си колко много хора стоят с този екипа, който съставя книгата, авторите, които може да намерите вътре зад една толкова малка книжка от 70-80 страници.
Благодарим ви отново, че сте тук. Благодарим ви, че ни подкрепяте, че ни поддържате и че правите нашата кауза възможна. Ще се радваме да ви видим отново по същото време до година тук, когато ще ви представим следващата книга, следващото издание на нишката, която ни свързва, на този път с една изненада, която ви обещах още в началото. Едно леко изменение в концепцията, което Александър Габровски и Свилена Бабукчева, която е автор на нашата корица, и концепцията за тази красива корица, която гледате на нашата книжка, всъщност създадоха заедно. Всяка година вече сборникът ще има своя тема, която е групирано творчеството, което се събира вътре, която ще бъде представена и от изображението на корицата и ще има тематично подзаглавие, което да ви напомня какво сте преживяли, когато сте били тук сред нас всеки следващ път. Сега давам думата на Калуян, за да ви представя актьорския състав. Така. Искам на първо място да похваля всички тук. Нека ги представя най-напред поименно. Имаме хора от Арт Център Арлекин, за който аз лично съм виж възпитаник. Имаме хора от Детско-юношеската опера. Имаме актьори, които са участвали в Златното ключе и доколкото знам ще участват. Има хора, които изобщо не са се занимавали с театър извън нашите проекти. Аз вече не съм сигурен как да ги представя, дали да ги представя като част от друга общност или като част от нашата, тъй като почти всички тази година, които се включиха в нашето представяне, бяха с нас и миналата или по-миналата година, или са участвали до сега в представяния на литературния клуб Касталия. Затова ще ви ги представя един по един. Това са Никол, от Арлекин. Тя също така в момента следва актьорско майсторство като висше образование. После това е Алекс. Той няма нужда от допълнително представяне. Това е Жаси, която е също една от авторките ни. И имаше специална занимавка с част от хореографията за спектакъла. После е Мира. Криси. Също Криси, която беше наша осветител днес и свърши прекрасна работа. Искам преждевременно аплодисменти за Дидо, който беше основният осветител. Да знаете, че няма да приключим скоро. Софи. Да, забравих да спомена школа Драмеди. Това е сестра ми Бояна, която участва в театрална школа Драмеди. Влади. Анди. И Боби. Още веднъж за Анди и Боби, които бяха нашите музиканти. Фло. И Стефи. И Калуян Васев. Много е важно да кажа, че това, което видяхте днес, мисля, че този път беше по-малко от час, го направихме, почнахме да репетираме на 27 декември в петък. И за 4 дни това е, което ще избирахме. Това е една от причините също да се надяваме на вашата подкрепа, защото наистина тук взимаме
сме взели едни уникални, талантливи млади хора, които са се съгласили да участват с нас абсолютно доброволно и да покажат таланта си, всеки един от тях. Много съм благодарен на всички, които проявиха артистизма си, които са също лоялни на нашия литературен клуб и много ви обичам. Искам да поканя госпожа Маркова на сцена. Дайте се с осветление. Може ли дедо малко това нещо? Ако намалиш, много благодаря ти много. Много съм щастлива. Наистина страшно съм щастлива заради това, че вече 3 години толкова са постоянни тези деца. В интерес на истината, когато се роди тази идея за нишката, която ни свързва, беше преди повече от 3 години на един летен лагер. Много от тези млади хора, които вече са 4-та година студенти, тогава бяха между 11 и 12 клас и решиха да правят сборник за майстори. Казват, ние си правим един алманах докосване до Касталия. Хубаво, там влизат всякакви дечица, не е лошо, ама нека и да направим един така с по-подбрани неща. Викам, в никакъв случай не ме занимавайте. Просто нямам време, сили, енергия, имам си предостатъчно работа. Нищо ми. Истината е, че не го вярвах. Но е факт. Факт е, 3-та поредна година. И деца, страхотни сте. Просто благодаря ви, гордея се от вас. И в тази връзка и аз имам една изненада за вас. Споменах ви, така загатнах леко. Всички, които сте тук, все пак имате нещо общо с Касталия и знаете, че това лято вече така достигнах до стопочтената възраст, за да имам право да гледам в една точка, т.е. да се пенсионирам. Но все още съм на волана, макар и на половин волан, смарт. Но моите деца това лято ми направиха една много голяма изненада. Направиха ми 2 подаръка. Един ще се осъществи сега от 26-ти на пътуване до Неапол с посещение на опера Сан Карло, за което безкрайно го благодаря. Радвам се, че някои от тях ще споделят тези моменти с мен. И другото, което страшно много ме развълнува, това беше една книга, която те бяха създали, наречена "Докоснати" от Касталия, в която на повече от 100 страници се бяха разпростряли с едни страхотни произведения, посветени на моя милост, с много мили снимки, които съм сигурна, че до края на живота си така ще отгръщам тая книга и ще се радвам. Много си мислех какво да направя за тези деца, така че да им покажа, че техният жест ме е докоснал много дълбоко и да мога и аз с нещо да им покажа колко много ги обичам. И сега реших на представянето на техния сборник, нишката, която ни свързва, да ви представя една друга книжка. Тя се казва "Гнездо за странни птици". И сега ще ви прочита предговора.
смята, че той още се извади на. Той сам по себе си, този предговор, ще ви подскаже абсолютно всичко. Благодаря, Борко. Така, между другото, има и посвещение тази книга на моите ученици, моите странни птици, с които заедно свихме нашето гнездо Касталия, дом от думи. Във всеки сборник обикновено има една творба, която наричаме програмна, и често точно тя е определяща за заглавието на сборника. Не я търсете тук. Името на книгата е подсказано от моя възпитаник Божидар Станчев. Благодаря ти, Бошко, за него. Когато един ден по повод интервюто на едно касталче ми каза буквално следното: Маркова, вие сте гнездо за странни птици. Приех го като комплимент за мен и за малките и пораснали вече деца от нашия литературен клуб Касталия. Защото повече от естествено е всеки творец да носи в себе си своята странност, зрънцето лудост, което го отличава от тълпата. Тази скромна книга е отговор на подадената ми реплика от страна на моите възпитаници, които съвсем наскоро по повод пенсионирането ми направиха най-големия скъп подарък, който може да получи един учител. Тяхната любов, събрана в алманаха Докоснати от Касталия. В стихове и проза те изразиха своето уважение към мен и принадлежността си към общия ми дом Касталия, който изградихме заедно през всичките 28 години от началото до днес. Надявам се, че това все още не е края. Сега е времето да си призная, че през този период не само те се учиха от мен. Аз също се научих от тях да бъда учител, преподавател, приятел и духовен родител. И даже да направя първите си стъпки в творческото писане, което им преподавах, но аз самата нямах нито смелост, а да си призная и потребност да правя. Но през последните години на нашите творчески лагери, работилници и летни занимания в Морската градина, както и при пътуванията ни в Италия, където винаги си организирахме творчески вечери с игри и закачки, създавахме своите стихотворения, разкази и забавни истории. Един ден реших да събера в отделна папка написаното от мен, просто да е на едно място. А то се оказа, че съвсем не е малко по обем. И като добавих и няколко текста, които съм написала, докато съм обмисляла как да разясня темата за някой предстоящ конкурс, се събра количество, което спокойно можеше да напълня една книжка. И точно тогава моите странни птици ме изненадаха със своя алманах. Скъпи касталчета, приемете от мен този сборник с текстове, които вие самите ме провокирахте да напиша. Те ви принадлежат, защото без вас нямаше да се родят. Нямат претенции за сериозна литература. И нека за вас не са мерило за художествена стойност. Нека се останат просто част от онези наши шегички, които само ние си разбираме, защото сме ги съпреживели. До сега вие споделяхте себе си с мен, сега е мой ред да го направя аз. Благодаря ви, че ви имам, обичам ви. Сега съм подготвила за всеки един от вас по една книжка, която ще ви подаря, за да си имате за спомен, защото стане човек. Да, това е тежестта на думите. Добре. Ами, да започнем. Обаче, докато раздавам аз книжки, може и там, нали никой не ни вижда, да отворим тортите. Което е строго забранено. Което е строго забранено. Никаква храна, моля ви. Така, и искам да направите снимки на тортите преди да ги унищожим. Така, те са с кориците на двете книги.
Затова поръчахме двете още. И по традиция да си ги хапнем. И по традиция да направим една обща снимка на авторите и актьорите, моля. Заповядайте на сцената. Всички кръсталчета тук. Хайде, още кръсталчета. Я още хора да слязат долу. Слизайте долу. Там в ъгъла вдясно. И влезте навътре. Така. Кой става? Едно, две, три.